Общинският съветник Божидар Бошков направи обобщение на нанесените от снежното бедствие щети по инфраструктурата в Разград. На 26 ноември 2023 година област Разград и в частност община Разград усъмна с неразчистени пътища, множество счупени клони на дървета, някои от които паднали върху автомобили и жици от електропреносната мрежа. Почти половината от селата на общината бяха без ток, а аварите в топлофикация Разград оставиха всички нейни абонати без топлоподаване. Нарушено беше снабдяването с хранителни стоки на магазините, поради затваряне на всички пътища от и към град Разград. Хората се придвижваха през огромни преспи от сняг, движението на автомобили беше парализирано, с изключение на няколко автомобила с висока проходимост. Оказването на спешна медицинска помощ, както и на лицата, нуждаещи се от хемодиализа, също беше затруднено. След това общинският съветник зададе 11 въпроса, свързани с организацията, технологията и контрола по снегопочистването, както и с оценката на риска предвид предупрежденията за възможно бедствие с силен вятър и снегонавявания. Какъв анализ на информацията и оценка на риска направихте Вие в качеството на кмет на община Разград? С цел предприемане на превентивни мерки в съответствие с член 5, точка 1 и 2 и член 6 от Закона за защита при бедствия. Шесто. Как изпълнихте вашите задължения съгласно член 65 от Закона за защита от бедствия? В конкретния случай областният управител обяви със своя заповед бедствено положение в цялата област Разград. Основната част от задълженията на кмета на общината бяха свързани с създаването на организация, координиране действия на всички участници в провеждането на мерки за намаляването на последствията от обявеното бедствие. В съответната заповед имаше разписани дейности и отговорности, които общинската администрация следваше да предприеме. Същите задължения са предприети и са направени съобразно оперативните планове, които ви цитирах, както и плана за обледяване и снегонавявания, който е неразделна част от плана на община Разград. По думите на кмета се е наложило снегопочистването да спре през нощта, защото имало видимост под 1 метър. Само за разчистването на клоните и падналите жици около болницата, за да се осигури възможността управата на болницата да се извози лицата, които са от хемодиализа и да ги настани превантивно, предварително, защото не се знаеше кога ще свърши усложнението на обстановката, от не повече от 2 часа и половина. Заради тежък сняг, заради паднали клони, заради паднали дървета. Това, уви, е обстановка, която никой не би могъл да предвиди. В каква точно степен всички бяха в необходимата готовност, бяха извикани предварително, с тях бяха направени съгласователни действия и с фирмите, както ви обясних, бяха осигурени дежурни, които бяха на разположение и изчакваха повикване, за да могат да излязат и да разчистват последствията от бедствието, което ни връхлетя. Но все пак нека да бъдем откровенни и да си кажем, че това е бедствие и за последиците от това бедствие е необходимо малко повече време за реакция. От отговора на кмета стана ясно и че ще бъде направен анализ дали фирмите по снегопочистване са свършили добре работата си.